станахме свидетели на обира на века. Така медиите наричат кражбата на бижута, която се разигра вчера в Лувъра посред бял ден само за 7 минути. Благодарение на стълба на външната фасада на Лувъра, тази от към реката Сена, успяват да проникнат за няколко минути, чупят един от прозорците на галерии Наполеон, там където се помещава всъщност френското кралско и имперско бижутерийно наследство. Открадват бижута на неоценима стойност, като явната им цел са били бижута, свързани с Наполеон и неговите съпруги. Нека да ви разкажа малко повече за тези бижута. Всички те датират от 19 век и са измежду най-красивите бижута, част от колекцията на Лувъра. От откраднатите бижута, 2 са най-ранни и са принадлежали на императрица Мария Луиза, втората съпруга на Наполеон Бонапарт. Те са и били подарени от Наполеон през 1810 година, като част от 2 сета брачни подаръци. Те са произведения на Франсуа Етиен Нито, считан за личния дворен бижутер на Наполеон, който е всъщност и създателя на марката Шуме. Единият е загубен, а другият е този, който виждате и беше откраднат вчера от Лувъра. Тези бижута като стил са характерни за времето на Наполеон и Първата френска империя, като се състоят от 32 изумруда, 264 роузкът диаманта и 864 брилянта, поставени в обков от злато и сребро. Виждаме много красиви флорални, палметни мотиви, витиеви орнаменти, които са типични за Нито и за това време. Освен огърлицата и обиците, към сета е принадлежала и тази диадема корона, чието изумруди обаче са били продадени и заменени с тюркуази и в момента се помещава в Вашингтонския музей. При напускането си на Франция през 1814 година Мария Луиза взима всичките си лични бижута, заедно с тези, които виждате тук, които са принадлежали към ежедневната й колекция. След смъртта й, сетът става собственост на братовчети Леополд II, дюка на Тоскана, и остава с семейството му до към 1953, като след това е продаден на бижутерите Van Cleef & Arpels и Лувърът го придобива от тях през 2004 година. 3 от останалите откраднати бижута са част от парюра от сафири и диаманти, принадлежаща на Ортез дю Буорне. Това всъщност е дъщерята на императрица Жозефина и доведена дъщеря на Наполеон I и в последствие се жени за брата на Наполеон, Луи, кралят на Холандия. Не знаем кой е майсторът и кога е създал точно тези бижута, но знаем, че